It's such a joy to be here. Такава радост е да бъда тук. I hope you enjoy as much as we do that we are together here as a family of God. Надявам се, че вие се радвате толкова, колкото и ние се радваме, че сме заедно като семейство на Бога. It is good to see so many faces. Толкова е хубаво да видя толкова лица. So many lovers of God. Толкова хора, които обичат Бога. We bring you greetings from Holland. Носим ви поздрави от Холандия. Holland is doing fine. Холандия е много добре. Just like Bulgaria. Точно като България. Because the gospel is advancing. Защото Евангелието напредва. More and more people come to the Lord. Повече и повече хора идват при Господа. We are not there yet. Още не сме стигнали. We would like that every Dutchman and every Bulgarian would know Christ. Ние бихме искали всеки холандец и всеки българин да познае Исус Христос. Един ден ще стане. Every knee shall bow. Всяко коляно ще се преклони. Every tongue will confess. И всеки език ще изповяда. That Jesus Christ is Lord. Че Исус Христос е Господ. Амин. Халелуя. We have been quite a few times in Bulgaria now. Били сме така доста пъти в България до сега. Quite a few times in this church. И доста пъти в тази църква. I think Blagovec is the best church of Bulgaria. Аз мисля, че Благовест е най-хубавата църква в България. И аз така мисля. Yeah. I do too. And we love the pastor and his wife. Ние обичаме пастира и неговата жена. And we know some people, not all the names. Ние знаем много хора, не всички имена. But it's good to see you in good health. Но е много хубаво да ви видим да сте здрави. We see grace upon the church. Виждаме благодат върху църквата. This is the time of grace. Това е време на благодат. Jesus came to bring truth and grace. Исус дойде за да донесе истина и благодат. And he wants to set us free from the law. И той иска да ни освободи от закона. When there's grace, there is joy. Когато има благодат, има радост. Whereas grace is freedom. Където има благодат, има свобода. Are you free? Свободни ли сте? And let's read in the Bible in John 1:14. И нека да прочетем какво казва Библията в Йоан 1:14. I came to Christ about more than 30 years ago. Аз дойдох при Христос преди повече от 30 години. I was a lawyer. Бях адвокат. I loved the law. Обичах закона. And when I came to Christ, I still loved the law. И когато дойдох при Христос, все още обичах закона. And I think the church at that time was more legalistic than now. И си мисля, че тогава църквата беше по-легалистична, отколкото днес. I think that the grace of God is advancing. Мисля, че Божията благодат напредва. Maybe the Pentecostal church that we went to was more rebellious against the traditional church. Мисля, че тогава 50-ната църква, която посещавахме, беше по-така разбунтувана срещу традиционната And църква. we accepted the full gospel. И ние приехме пълното Евангелие. And we preached the full gospel. И проповядвахме пълното Евангелие. And doctrine was very important. А доктрината беше много важна. And we used the gospel as a kind of a law. И използвахме Евангелието като един вид закон. But gradually we understood what grace was. Обаче постепенно ние разбрахме какво значи благодат. And I think that all the churches that I come to are entering more into the grace of God. И аз мисля, че църквите, които посещаваме, все повече влизат в Божията благодат. By the way, we all grow older. Между другото, всички остаряваме. Ludmil is growing older too. Людмил също остарява. And I think we discussed yesterday. Well, I cannot prevent it. Не мога да го спра това. Yesterday we said to one another, we have been growing milder. Вчера си говорихме за това, че ние ставаме все по-меки. But that doesn't have to do only with age. Но това не е свързано само с възрастта. I think we are understanding more the love of Christ. Мисля, че ние започваме да разбираме повече от любовта на And Христос. what our society needs is the grace of God. И това, което нашето общество се нуждае, е благодата на Бога. Our families need is more the grace of God. Това, което семейство ни се нуждае, повече благодат на Бога. What we need in our education of our children is the grace of God. Това, което се нуждаем във възпитанието на децата ни, е благодата на Бога. How wonderful that God is giving revelation after revelation. Колко чудесно е, че Бог дава откровение след откровение. What is grace? Какво е благодат? Oh, we know it when
when we hear it, Знаем, че като го чуем, it's not so hard to understand. не е толкова трудно да го разберем. Grace is the undeserved love of God. Благодата е незаслужената любов на Бога. You can tell that easily. Това може да го кажете много лесно. The undeserved grace of God. Това е незаслужената благодат на Бога. But to understand it, Но за да го разберем, да го разберем е по-трудно. That's a second phase. Има втора фаза. But the third phase is to receive it. Третата фаза, всъщност втората е да го разберем и третата е да го приемем. And the fourth phase is to live it. И четвъртата фаза е да живеем според него. And that's hard. А това е трудно. We understand the gospel. Ние разбираме Евангелието. We understand the words. Разбираме думите. But to live it is another thing. Обаче да ги живеем е нещо друго. Because from old times people in the world understood there was a God. От древни времена хората в света разбират, че има Бог. Most people in the world live in God. Повечето Believe in God. хора в света вярват в Бога. Even tribes in the middle of nowhere believe in God. Дори племената, които се намират някъде там в нищото, вярват в People Бога. saw creation. Хората виждат творението, People saw the universe. виждат Вселената. And they said, well, this God must be awful. И казват, този Бог трябва да е ужасен. He must be so great. Той трябва да бъде толкова велик, That he can destroy me. че той може да ме разруши. So I have to work very hard. Така че аз трябва да работя много сериозно, To make him love me a little bit. за да го накарам да ме обича малко. Because otherwise I will die. Защото иначе аз ще умра. I have to deserve his love. Трябва да заслужа неговата любов. I'm gonna give him everything I have. Ще му дам всичко, което имам. I will give him food. Ще му дам храна. Give him to drink. Ще му дам да пие. I'm going to bring sacrifices. Ще принасям жертви. I'm gonna give myself. Ще дам себе си. I'm gonna carve in my skin. Ще си нарежа кожата. I should sacrifice myself. Също ще принеса себе си. But then I'll die. Но тогава пък ще умра. Let's look for somebody else to sacrifice. Нека да намеря някой друг да го пожертвам. And that's the way all the peoples in the world tried to gain the love of Christ, the love of God. Ето по този начин много хора в света се опитват да спечелят любовта на Бога. That's a contradiction. Това обаче е едно противоречие. You never can pay for love. Никога не можеш да платиш за There's любовта. an old song, Can Buy Me Love. Има една стара песен, можеш ли да ми купиш любов? An old Beatles song. Ludmilla will know it. Can buy me love. Стара на Beatles песен. You cannot buy love. Можеш ли да ми купиш любов? Не можеш. That the world yearns for love. Обаче света купнее за любов. Your kids yearn for love. Обаче вашите деца купнеят за любов. For us sometimes it's hard to be loving people. Обаче за нас е много трудно понякога да обичаме The хората. world loves grace. Света обича благодата. And reconciliation. И помирението. And peace. И мира. There's a story. Има една история. Written by Ernest Hemingway. Писана от Хемингуей. He was an American author. Това е един американски автор. And he wrote a story. И написал една история. There was a man, a father, and he lived with his son in the countryside. Баща живял със сина си в провинцията. But the son rebelled against his father. Обаче сина се разбунтувал срещу баща си. And his father got mad. Баща му се е досъл. And they had a fight. Сбили се. And the boy ran. И момчето It избягало. was in Spain. Било в Испания. And the name of the son was Paco. Името на сина било Пако. And the boy went to Madrid. Момчето отишло в Мадрид. And the father didn't know where he was. А бащата не знаел къде е. And he regretted what had gone on. И много съжалявал за това, което се And he случило. went to look for his son. Отишъл да търси сина си. So he went to Madrid. Отишъл в Мадрид. But he couldn't find his son. Но не могъл да намери сина си. And then he went to the newspaper and put an ad in the newspaper. И тогава отишъл при вестника и сложил една реклама във And вестника. he wrote, Paco, И написал: Пако, come to this hotel ела в този хотел. on Tuesday morning Вторник сутрин. at 10 o'clock. 10 часа. And I'll be there. И аз ще бъда там. Everything is forgiven. Всичко е простено. And this father lived in this hotel for some time. Бащата живя в този хотел за известно And време. on Tuesday morning, И във вторник сутрин he went outside to the balcony of the hotel room. отишъл, излязъл на балкона And he сутринта looked to the square before the hotel.
и погледнал площада пред хотела. And he expected to see his son Paco. И очаквал да види сина си Пако. And he watched over the balcony. И стоял на балкона. And there on the square were 800 Pacos. И там на площада имало 800 паковци. I'm not sure if his son was there. Не знам дали неговия син бил там. But 800 Pacos were longing for love. Но 800 души Пако били купнеещи за Were любов. longing for reconciliation. Купнеещи да се помирят. I love that story. Аз харесвам And тази it's a good история. illustration of the И world. тя е много добра илюстрация за света. The world longs for love. Света купнее за любов. The world longs for grace and peace. И света купнее за милост и за мир. And we just read the law was given through Moses. Току-що прочетохме, че законът е даден чрез But Мойсей. grace and truth came through Jesus Christ. Но благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Why did Moses give the law after all? Защо всъщност изобщо Мойсей даде закона? Why did the former generations need a law? Защо предишното поколение се нуждаеше от закона? And God knows what he did. Бог знае какво прави. He knew what he did when he gave Moses the law. Той знаеше какво прави, когато даде There has закона на been a Мойсей. time of 1,000 years that more than 1,000 years that people were under the law. Имаше хиляди години или повече от 1000 години, когато хората бяха под закона. In the epistle of Hebrews is written, the law was a shadow of the things that would come. В посланието към евреите се казва, че законът беше сянка на нещата, които имаше да дойдат. The law was a chastening master. Законът е поправещия господар. To teach people what was good and what was not good. Този, който получаваше хората какво е добро и какво не е добро. And to see what was sin. Да се види кое е грях. Without the law, there wouldn't have been transgressions. Без закона нямаше да има престъпление. And people wouldn't have known what sin was. И хората нямаше да знаят какво е грях. So it was necessary. Затова той беше необходим. But it was just a shadow of the future things. Обаче той беше просто сянка на бъдещите неща. And the sacrifices the Jews brought to God were a shadow of the sacrifice of Jesus Christ. И жертвите, които юдеите принасяха на Бога, бяха просто една сянка на или образ на жертвата, която Христос принесе. People had to be prepared for the coming of Christ. Хората трябваше да бъдат приготвени за идването на Христос. They had to see that the law was not sufficient. И те трябваше да видят, че закона не е достатъчен. Jesus had to come to fulfill the law. Исус трябваше да дойде и да изпълни закона. All the elements in the Old Testament were shadows of the future things. Всички елементи в Стария Завет бяха една сянка на бъдещите неща. The high priest, Първосвещеника, the ark, скинията, the tabernacle, ковчега, the обратно, temple, самия храм, the clothes. дрехите. Everything was a demonstration of the future things. Всичко това беше една демонстрация на бъдещите And неща. people had to be prepared for the coming of Christ. Хората трябваше да бъдат приготвени за идването на Христос. I'm so glad I live now. Аз съм толкова щастлив, че живея Aren't сега. you glad that you live now? Не сте ли щастливи, че живеете сега? Under the new covenant. Под един нов завет. The time of the new covenant of Jesus Christ. Времето на новия завет с Исус Христос. He came to fulfill the law. Той дойде за да изпълни закона. No more sacrifices. Няма повече жертви. I'm so glad I don't have to slaughter a cow or so. Аз съм толкова щастлив, че не трябва да заковам крава. Because one sacrifice was sufficient. Защото една жертва стана достатъчна. One high priest is sufficient. Един първосвещеник е Jesus is our достатъчен. high priest in heaven. Исус е нашият първосвещеник в And he небето. came to bring grace and love. И той дойде за да донесе любов, благодат и мир. And the truth. И истина. Grace was a completely new element in the world. Благодата беше един напълно нов елемент в света. Grace is the opposite of what all the peoples in the world try to do. Благодата е точно обратното на това, което хората в света се опитват да направят. The rulers of the world don't know grace. Управителите на света не познават благодата. Grace is not fair, is not logical.
благодата не е честна, тя не е логична. Yes, when I receive grace, it's fair. Когато аз получа благодат, е много But when честно. my enemy receives grace, that's not fair. Обаче, когато врагът ми получи благодат, това не е честно. We have a wonderful God. Обаче ние имаме един God чудесен let Бог. the sun shine over the unjust and over the righteous people. Той дава слънцето да грее над праведните и неправедните. And one of the biggest struggle Jesus had was with the people that did not know grace. И най-големият проблем, който имаше Исус, беше с хората, които не познават благодата. People that rejected grace. Хората, които отхвърляха благодата. Jesus was a great irritation to those people. Христос беше много разгневен на тия хора. He offended them all the time. Той непрекъснато ги дразнеше. And you read in the Bible, in the New Testament, the fights Jesus had with the Pharisees. И ние четем в Новия Завет за всичките битки, които Христос имаше с фарисеите, With the scribes, с книжниците, with the lawyers. с адвокатите. Аз бях един такъв. I was a spiritual lawyer Аз too. бях също един духовен адвокат. I was not the best father. Не бях най-добрия We bаща. were quite kind of legalistic in that time. Бяхме доста легалистични в това време. But we asked forgiveness to our kids. Обаче поискахме прошка от We нашите said деца. sorry. Ние казахме, We прости did ни. not bring the right gospel to you. Ние не ви донесохме правилното Евангелие. We should have loved you more. Трябваше да ви обичаме And повече. we reconciled with our kids. И ние се помирихме с нашите My деца. son is not Paco, Моя син не е Пако. but his name is Peter. Неговото име обаче е Петър. But we have a wonderful relationship. Обаче имаме едно чудесно It's never взаимоотношение. too late to ask forgiveness. Никога не е твърде късно да поискате прошка. And we should forgive and reconcile with the people around us. И ние трябва да прощаваме и да се помиряваме с хората около That's the нас. start of a healthy family. Това е началото на едно здраво I'm so семейство. glad that we were invited here to teach about family Аз life. толкова се радвам, че бяхме покани да получаваме за семейния живот. Family life is so important. Семейният живот е толкова важен. It's our first concern. Това е нашата първа грижа. Our marriage, our family. Нашето семейство, нашия брак. God wants healthy families on Бог this иска earth. здрави семейства на земята. We need the truth of God and the grace of God Имаме нужда от истината на Бога и Неговата to благодат. be good parents За да- and good spouses. Да бъдем добри съпрузи и добри родители. And we have to learn from Jesus what grace is. И трябва да се научим от Исус какво означава благодат. Jesus was a gracious person. Исус беше един благодатен човек. He Личност, had благодатна dinner личност. with tax collectors. Той вечеряше с бирниците. Do you love the tax collectors of Bulgaria? Обичате ли данъчните инспектори I don't в like the България? paper that I receive. Аз не обичам тия на And документи, I have които to pay получавам. taxes. И аз трябва да плащам I данъци. hate those papers. Аз мразя тези документи. But let's pray for the tax collectors of Обаче, Bulgaria. нека да се молим за данъчните инспектори в България, данъчните власти. Because they can be saved, you Защото know. те могат да бъдат спасени, нали? Maybe there are some tax collectors here. А може и да има някои данъчни I инспектори greet тук. you in the name of Jesus. Поздравявам ви в името на Исус. Oh, long live the tax collectors. О, да живеят данъчните инспектори. Jesus walked with sinners. Исус ходеше с грешници. He didn't mind about the Sabbath. Той не се притесняваше от He was съботата. not legalistic in that respect. Изобщо не беше He легалистичен по това walked with his отношение. friends through the fields on the Sabbath. Ходеше в полетата с приятелите си And през they съботния ate ден. from the fruits of the land. И ядяха от плода на And земята. he healed people on the Sabbath. Той изцеляваше хора съботен ден. And he danced with children on the Sabbath. Радваше се на децата събота. Because he said, I'm not for the Sabbath is for me. Защото каза, аз не съм за съботата, а съботата е за мен. And they criticized him all the time. И непрекъснато го критикуваха. But he said, look to David. Той обаче каза, вижте на Давид, David погледнете was Давид. hungry, you remember? Давид беше гладен, спомнете And си. he went to the tabernacle. Отиде в скинията And he ate from the bread from the tabernacle. и яде от хляба, който беше принесен And it в was скинията. okay. И нямаше проблем с това, Because the tabernacle was for us. защото скинията е направена за нас. And Jesus didn't look to what the people did. Исус не гледаше на това, което правят хората. He didn't watch their actions. Не гледаше действията. He watched their heart. Той гледаше сърцето. And Jesus softened the law. И Исус
направи мек закона. Because the law is hard. Защото закона е But тежък, he твърд. applied the law in a different way. Но той го приложи по един He различен applied начин. the law with grace. Той приложи закона с He благодат. refined the law. Той рафинира закона. Look to the Sermon on the Mount. Погледнете проповедта на планината. He said, don't look to the outward things. Каза, не гледайте на външните неща. Look to the heart. Погледнете сърцето. And we are used to apply laws. Ние сме свикнали да прилагаме We закона. need laws. Имаме нужда от закони. Otherwise, society would be a chaos. Иначе обществото ще се превърне в един We хаос. need to be organized. Трябва да бъдем организирани. I'm glad that we in the Western world live in countries where there's laws and lawyers, courts. Аз се радвам, че ние, които живеем на You can Запад, имаме закони, имаме адвокати, имаме In our country, правила. we can have justice. В нашите страни може да имаме In many справедливост. countries in the world, there's no justice. В at all. много страни по света няма справедливост. But spiritually, we are not under the law. Обаче духовно ние не сме под закона. It is so easy to divide people in two categories: Толкова лесно е да разделим хората на две категории. the good and the bad. Лоши и добри. We see it in the movies, Виждаме го в филмите, the cowboy movies. особено уестърните. You are the bad guy, I am the good guy. Ти си лоши, аз съм добрия. And that's what we read in the Bible too. Това е, което четем и в Библията също. The righteous people and the sinners. Праведните хора и грешниците. But Jesus didn't have that categories. Обаче Исус нямаше тая категория. He knew we are all sinners. Той знаеше, че всички сме Big грешници. sinners and small sinners. Големи грешници и малки And Jesus грешници. didn't come for the righteous. И Исус не дойде за праведните. He came for the sinners Той дойде за грешните, to bring truth and grace. за да донесе истина и And when благодат. Jesus was with somebody, И когато Исус беше с някого, that person's heart was changed. сърцето на този човек се I променяше. love the stories when Jesus met people in the Bible. Харесвам историите, в които Исус среща хората в An Библията. adulterous woman. Една прелюбодейка, And when she met him когато тя го срещна and he did not condemn her, и той не я осъди, her heart got soft нейното сърце стана меко and she worshipped God. и тя се поклони на And he Бога. said, go away and don't sin anymore. И той каза, отивай си, не се грешавай повече. He spoke with the woman at the well Говори с жената при кладенеца, in private. лично. Nobody was there. Никой нямаше там. But he knew what she was doing. Но And той знаеше какво прави тя. she knew how she was feeling. Знаеше как се чувства тя. She had five husbands, and the sixth person that she had was not her husband. Имаше 5 мъже и шестия, който водеше, не беше мъж. But he valued her. Обаче той я ценеше. And she felt precious in his eyes. И тя се почувства ценна в And she очите му. started to love this man. И започна да обича And този she човек. went to her village. Отиде в селото си And she said, come and look. и каза, елате и вижте. I have met a wonderful man. Аз срещнах невероятен човек. This is the Messiah. Това е Месия. Because Jesus was full of truth and grace. Защото Исус беше пълен с благодат и He истина. spoke the truth in grace. Той говореше истината с благодат. So there is none of us is righteous. Нито един от нас не е праведен. All have sinned Всички се грешиха and lack the glory of God. и загубиха славата I на like Бога. to read it in Romans. Искам да прочета в Maybe Римляни. you can look in Romans chapter 3. Може да погледнем в Римляни, 3 глава. In Romans chapter 3 verse 10 it says, as it is written, there is none righteous, no, 10 not стих. one. Както е писано, няма праведен нито един. But let's read in verse 20. Therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight, for by the law is the knowledge of sin. И 20 стих, защото нито едно създание няма да се оправдае пред него чрез дела, изисквани от закона. We needed the law to have knowledge of sin. Понеже чрез закона става само познаването на греха. And in verse 23 it says, for all have sinned and fall short of the glory of God. И 23 стих каза, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. But we are justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. А с неговата благодат се оправдавам даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус.
What a joy that we are justified. Каква радост е, че ние сме оправдани. Whatever you did before, Каквото и да си правил преди when това, you bring it to Jesus, когато го донесеш при He Исус, takes it away Той го отнема and He sets you free from sin. и Той ви освобождава от греха. And we are declared righteous. И ние сме обявени праведни. And it's only, you cannot deserve it. Не можеш да го заслужиш. You cannot buy it. Не можеш да го купиш. It is free. Безплатно е. It's freely available for every one of То е us. безплатно на разположение на And in всеки един verse от нас. 28 we read, И в 28 стих ние четем: therefore we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. И така ние заключаваме, че човек се оправдава чрез вяра без делата на закона. So it's just faith. Така че се изисква вяра. How is that possible? Как е възможно In това? this world nothing is free. В този свят нищо не е безплатно. You have to pay for everything. Трябва да плащаш за всичко. And this is offered freely. А това се предлага безплатно. Come to Jesus. Елате при Исус. Open your heart. Отворете сърцето Believe си. in Him. Повярвайте в Него. He's the Son of God. Той е Божия син. He says, I set you free. И каза, аз ви давам There's no свобода. law against you anymore. Няма повече закон The срещу time теб. of the law is over. Времето на закона And we свърши. can forgive each other И ние може да прощаваме един на друг. because Jesus has forgiven us. Защото Исус ни е простил на нас. That's what we pray in the Lord's Prayer. И това е, което се молим в Господната Forgive молитва. our trespasses Прости ни нашите as грехове, we forgive one another. както и ние прощаваме един на друг. And I pray that there will be grace in our families. И аз се моля да има благодат в нашите I think семейства. I believed in the wrong God in the past. Аз мисля, че вярвах в един различен Бог в I миналото. gave my heart to God, Дадох моето сърце на Бога, but I wonder if that was the right God. обаче се чудих дали това е правилният Бог. Now I know God better. Сега знам Бога много And I know по-добре how gracious He и is. познавам колко е And благодатен. when we walk to the society, И когато отиваме в обществото, we see the darkness. виждаме тъмнината, It is so easy to start to condemn them. толкова е лесно да започнем да ги And we обвиняваме say, oh, this is bad. и да казваме, о, това е ужасно. Pornography Порнография and corruption. и корупция. We see it all over the world. Виждаме навсякъде по And света. selfishness, Егоизъм, consumerism, консуматорство, bankers that earn too much money банкери, които спечелват твърде много and пари make the economic world a mess. и правят тая бъркотия в икономиката на света. And we are mad at them. Ядосваме им се. And we said, you used our money for yourself. И казваме, вие използвате нашите пари за себе си. And we condemn them. И ги осъждаме. But let's bless the bankers of this country. Обаче нека благословим банкерите в Let's тази bless the страна. rulers of the world. Нека да благословим So that they can управителите, change. за да могат да се променят. God didn't call us to condemn people. Бог не ни е призовал да обвиняваме But to pray хората, for people. но да се молим за And be хората examples of и да grace. бъдем пример за And lead благодат them to the Lord. и да ги доведем при We have Господа. all sinned. Всички сме съгрешили And we're all lacking the grace of и God. на нас ни липсва благодата на That's why Бога. Jesus came to the world. Затова дойде Исус в света. He did not put the emphasis on the sins, Той не сложи ударение върху греховете, but on grace. но върху благодата. And that's why He shed His blood for us. И ето защо Той проля кръвта си за нас. His blood is in my veins, Неговата кръв е в моите and вени His blood is in your veins. и Неговата кръв е във вашите вени. Originally, sin was in our genes, Всъщност, по природа, греха беше в нашите гени, just like sickness and death. както смъртта и болестта. But we are reborn people, Обаче ние сме новородени хора. and we have new blood. Имаме нова кръв. We have the DNA of Jesus. Ние имаме ДНК-то на Исус. We received the blood transfusion, Ние сме приели едно and кръвопреливане. the blood of Jesus is in us and over us, И Неговата кръв е в нас и върху нас. and we are cleansed by His И blood. ние сме изчистени чрез тая And now кръв. we know what grace is. И сега знаем какво е We благодат. know it here, Знаем го тук, but we should know it но here. трябва да го познаваме и Do тук. it in our deeds. И да го правим с нашите ръце, с нашите You know дела. the story of Judas and Peter. Знаете историята на Юда и Петър. They were both sinners. И двамата бяха грешници. Judas betrayed Jesus, Юда предаде Исус. but Peter denied Jesus. Обаче пък Петър предаде Исус. There was no much of a difference. Нямаше голяма разлика. But Judas did not understand grace. Обаче Юда не разбираше благодата.
And when he saw what he had done, И веднъж, когато видя какво е направил, he didn't want to live anymore той не искаше да живее повече, because he was under the law. защото беше под закон. And he killed himself. И се чувстваше виновен. But Peter watched Jesus in the eyes Обаче Петър погледна Исус в очите, when he had denied Jesus. когато го се отрече от него. What a moment was that. Какъв момент беше това? And he wept bitterly. И той плака And he горчиво. understood what he had Той done. разбра какво е направил. But he understood also the grace of God. Обаче също разбра благодата на Бога. And he asked Jesus forgiveness. И помоли прошката на Исус. And he was restored. И той беше възстановен. What a grace. Каква благодат! The Greek word for grace is charis. Гръцката дума за благодат е харис. And that word has two meanings. И тази дума има две значения. First of all, we receive Първо, ние получаваме not what we deserved. това, което не заслужаваме. We don't have to die. Не е нужно да умираме. That's mercy. Това е милост. We sinned against God. Съгрешихме We срещу Бога. disconnected from God. Ние се отделихме от We Бога. lost our lives. Загубихме живота си. But we didn't have to die for that. Но не трябваше да умрем заради това. Jesus died for that. Христос умря за това. And he gave us mercy. И Той ни даде своята милост. That's what we call mercy. Това е, което наричаме милост. But we receive what we did not deserve. Но ние получихме това, което не заслужаваме. We did not deserve God's love. Не заслужавахме Божията любов. That he grants us love А Той ни даде любов. and eternal life. И ни върна живота. And that's grace. Това е благодат. We do not receive what we deserved. Ние не получихме това, което And заслужаваме. we receive what we not deserve. И получихме това, което не заслужаваме. And that combination is grace. И тази комбинация е благодат. We are rich. Ние сме богати. And we see in Jesus' life that when he was young, the grace was already upon his life. И видяхме в живота на Исус, че когато Той беше още дете, благодата на Бога беше върху Него. In Luke 2 we read, and the child grew and became strong in spirit. И в Лука 2 глава четем, че детето израсна и стана силно в дух. Filled with wisdom and the grace of God was upon him. Беше пълен с Божията мъдрост и благодата на Бога беше върху When него. he grew, the grace of God was upon him. Когато той растеше, Божията благодат We are беше all върху него. growing Всички ние растем in wisdom. в мъдрост. We are becoming stronger. Ставаме силни. We are being filled with wisdom. Биваме изпълнени с мъдрост. Is the grace of God visible in our lives? Дали е видима Божията благодат в нашия Is the живот? grace upon your life? Дали благодата е върху вашия живот? How can you tell? Как може да кажете? Look to your marriage. Погледни вашето семейство, погледнете вашето семейство. How do you deal with your husband and your spouse? Как се отнасяте към вашият съпруг или съпруга? How do you deal with your children? Как се отнасяте към вашите Is there деца? an atmosphere of grace? Има ли атмосфера на благодат? It's never too late to start with grace. Никога не е късно да започнете с You see it благодат. in your relationships. Виждате го във вашите взаимоотношения. You see it in the church. Виждате го в църквата. What is your attitude to the world? Какво е вашето отношение към света? Are you condemning people? Дали вие осъждате хората? Or can you love them? Или може да ги It's обичате? not so easy to love people sometimes. Никак не е лесно да обичаш хората You know, понякога. the people in the world can be nice people too. Но знаете ли, хората в света могат да бъдат и любезни. There's a song, Russians love their children too. Някои Russians love their children too. руснаците обичат децата си също. Even Russians can be nice people. Дори руснаците могат да бъдат We мили love хора. Russia because we go there often. Ние обичаме Русия, защото ходиме често там. Human beings are nice people. Човешките същества са приятни They същества. do wrong things, Вършат грешни but неща. God loves them. Обаче Бог ги And we обича. are to love them too. И ние трябва да ги обичаме. Grace is powerful. Благодата е невероятно силна. And I'm so glad when I talk with Ludmil that I discovered your church is a church of grace. И толкова хубаво, че като говорихме с Людмил, аз разбрах, че вашата църква е църква на благодат. Let me conclude with a story. Нека да завърша с една история. And it's a story that really happened. Тази история наистина се е случила. It is a story that happened in Boston. Случва се в Бостън. In Boston, a young man and a girl were to be married. Там младо момче и момиче щяли да се женят. And he went to a wonderful hotel. Отишли в чудесен хотел. And they had a meal and they planned their wedding there.
имали вечеря и планували своята And they сватба. talked with the manager about the decoration, Говорили с управителя за The cakes, the декорите, за шампанското, the тортата, food, за храната and they ordered a wedding party. и направили т.е. планували едно семейно парти. And the costs were $13,000. И цената била $13,000. Quite a sum. Доста сериозна And сума. they had to pay 50% as a deposit. И те трябва да платят 50% депозит. And they were glad and they went home. Били много радостни и се прибрали вкъщи. And they prepared the invitations. Приготвили поканите, And they wanted to send the invitations. искали да ги изпратят. But then the young man called the young lady. Но тогава младежът се обадил на And he младото said, момиче I'm not so sure. и казал, аз не съм толкова We сигурен. know each other not long enough. Ние не се познаваме от достатъчно We дълго. better wait, I'm not ready for the wedding. По-добре да изчакаме, не сме готови за сватба. Let's postpone it. Нека да отложим. Imagine what the lady thought. Представете си какво си е помислила She was дамата. devastated. Тя била направо And her heart was разрушена. broken. Сърцето й било And she went разбито. to the hotel. Тя отишла до And хотела she told to the manager she was a woman и казала на управителя, била жена управителя, what had happened. какво се е случило. And the lady was sorry. И жената много съжалявала. She said, I understand what you go through. Казвала, аз разбирам през какво I have минаваш. been in the same situation. Била съм в същата ситуация. And my friend broke up. Моят приятел скъса с мен. And then the young lady said, can I have my money back? И тогава младото момиче казало, мога ли да си получа парите обратно? $13,000. $13,000. And the lady of the hotel said, no, you cannot. И жената от хотела казала, We не можеш. reimburse only 10%. Ние връщаме само 10%. $1,300. $130. So you can have $1,300 Така че може да имаш $130. or you have to have your wedding. Значи аз обърках цифрите нещо. 130,000. И But 1300. Добре. But 1300. Сега no разбирам. groom. How can you have a wedding without a groom? Обаче, как може да имаш сватба без младоженец? Има сватба, но няма And then she младоженец. started to think. И тогава тя започнала да мисли. And she said, I like the idea of a wedding, Харесва ми идеята за сватба. even without a groom. Даже и без младоженец. And this young lady had been homeless. А тази млада дама нямала къща. 10 years before she got out of it. Преди 10 години излязла от тая къща. She had been in a homeless shelter. Ходила е в такива подслони за And she got a бездомни. job Получила работа, and she was saved била спасена by God. от Бога And she fell in love. и се влюбила. But the guy messed it up. Обаче момчето объркал работата. And she said, well, I want to have my wedding anyway. И си казала, аз искам да си And отпразнувам she сватбата както called и да е. all the homeless shelters of Boston. И се обадила на всички бездомни And she приюти said, в Бостън. I'm gonna have a dinner. И казва, аз ще имам вечеря. Would you please send your people? Бихте ли изпратили хората си? Because I want to have a wedding party. Защото искам да имам едно сватбено тържество. And then on that special day, the homeless people came. И на този специален ден бездомните дошли. People that always ate out of garbage bins. Хора, които ядяли от буклуджийските кофи. Homeless people that were chased away by the hotel managers. Бездомните, които били гонени от собствениците на But хотели. now they came for dinner Обаче сега дошли на in вечеря. in this fancy hotel. В този скъп The хотел. Hyatt Hotel in Boston. Най-етия хотел в Бостън. That's tremendous. И това е And невероятно. they came in their worn out clothes. Дошли в тия изцапани дрехи. Addicted people. Хора пристрастени. Prostitutes. Проститутки. Drunks. Пияници. And they came in the hall. Дошли в хола. They sat on the table. Седнали на масата. And the waiters came to serve them. И келнерите дошли да им And they прислужат. were eating cake and champagne. И ядяли торта и шампанско And пиели. boneless chicken. И пиле без кости. And the waiters were in tuxedos. А пък келнерите били в And bowing смокинги. for them. Им се покланяли. Can I serve you some more, lady? Може ли да ви сервирам още, Sir, can госпожо? you have some more champagne? Господине, малко повече Can you шампанско. imagine? Можете ли да си представите? How did they feel? Как ли са се чувствали? They feel like in heaven. Чувствали се като в небето. And they said, I don't believe this. И казали, аз не вярвам, не мога да повярвам. That's grace. Това е благодат.
I think we're all invited to the wedding. Аз мисля, че всички сме поканени на една вечеря. And the groom is there. И младоженецът е там. He is there. Той е там. Jesus is the groom. Исус е младоженецът. And we are his bride. А ние сме неговата невяста. We are the guests and the bride for Jesus. Ние сме хем гостите, хем невяста на And we Исус. will be there И ние ще бъдем там. eating boneless chicken. И ще ядем Having champagne. обезкостено пиле. Having caviar. Ще имаме хайвер, ще пием шампанско. And Jesus will be there to serve us. А Исус ще бъде там Can да you ни imagine? слугува. Можете ли This да is си our представите? future. Това е нашето Tell бъдеще. people around him. Кажете на хората наоколо. Jesus said, go to the cities and the alleys Исус каза, идете по and всички invite градове people to come in. и поканете хората My да house дойдат. has to be full. Моята къща трябва да се напълни. Tell them to come. Кажете им да The дойдат. doors are open. Вратите са And отворени. heaven is better than the Hyatt Hotel. А небето е твърде по-добро място от най-скъпия хотел. I love that story. Аз харесвам тая история. So keep that in mind. Така че помнете това. We have a future. Ние имаме бъдеще. Life can be nice on earth too. Животът дори на земята може да бъде But хубав. often it's hard. Понякога е труден, But we have a wonderful future. но ние имаме прекрасно What бъдеще. an expectation we have. И какво невероятно очакване имаме. Jesus is waiting for us Исус очаква, and for your kids ни очаква and и for the whole своите, world. своите деца и целия Let's be свят. witnesses unto Him. И затова ние свидетелстваме за Do Него. you agree? Съгласни ли сте? Let's have grace in our lives. Нека да имаме благодат в живота си. Now you can. Сега Yet. не можете. Later you will regret that you didn't have enough grace. Сега имаме шанса. По-късно може да съжаляваме, че не сме я Make it показали. up with one another. Оправете отношенията си Ask един с друг. forgiveness Поискайте прошка. and live in harmony and peace. И живейте в хармония и мир. The more you love people, Колкото повече обичате the хората, more you're gonna love them back. толкова повече ще получавате Love your обратно. children. Обичайте децата Love си. them so much that they cannot rebel again Обичайте ги anymore. толкова силно, че те да не могат да се разбунтуват. Because they don't want to hurt you. Защото те не искат да ви Shall we наранят. pray? Може ли да се молим? Jesus, we thank you so much Исусе, ние ти благодарим толкова, that you came to bring truth and grace, че ти дойде да донесеш истина и благодат. that we don't have to be under the law anymore. Че не е нужно ние да бъдем под закон повече. We live in a wonderful time. Ние живеем в едно We прекрасно are време. rediscovering grace. Ние преоткриваме благодата. And Lord, we want not only to understand it, И Господи, ние искаме не само да я разберем, but we want to live it искаме да я живеем in our marriages, в нашите in семейства, our families, в семействата си, where we work, където работим, in the world, в света, in the church. в църквата. Let there be grace Нека да има благодат, supported by truth. която е подкрепена от You истина. are the truth, Jesus. Ти си истината, You Исусе. are the way. Ти си пътя. You are life. Ти си живота. We want to live your life. Ние искаме да We живеем want Твоя to живот. walk your way. Искаме да ходим в Твоя We want път. to speak and live your truth. Искаме да говорим и да живеем истината Ти. Make us authentic people. Направи ние автентични хора. What you see is what you get. Това е, което виждаме, това, което получаваме. And with the truth we will conquer the world. И със света ние ще победим. And С with истината grace ще we will победим conquer the света. world. И с благодата ще победим Thank you, Lord света. Jesus. Благодарим Ти, Исусе. Thank you that you are here with your Holy Spirit. Благодарим Ти, че си тук с Твоя Святи Дух. Lord, we know that we failed so many times. Боже, ние знаем, че толкова пъти се проваляме. We had harsh hearts. Ние имаме твърди сърца. Soften our hearts. Моля те, смекчи нашите сърца. Restore our lives. Възстанови нашия живот. Enter into our marriages. Влез в семейства ни. Enter into our families. Влез в тях. We welcome you. Ние те приветстваме. Come, Holy Spirit. Ела, Святи Душе, Heal us и ни изцели in the name of Jesus. в името на Исус. Amen. Амин. God bless you. Бог да ви благослови.